Кои са най-разпространените плоскости при изработката на мебели и какви са разликите между тях? Започваме с ПДЧ плоскостите, характерни със своята висока устойчивост на надрастване, но и с ограничения си брой цветове. Доста често препоръчваме на клиентите те да се използват във вътрешната част на мебелите. Характерни със своето цветово разнообразие и също толкова разпространени са MDF плоскостите. Най-често препоръчваме MDF плоскостите да се залагат по лицевите части на мебелите заради огромното си цветово разнообразие. Ако търсите по-естествено усещане в дома си, винаги може да заложите на фурнирования MDF. Благодарение на горния си слой от тънка естествена дървесина, фурнирования MDF може да придаде на мебелите ви автентичен дървесен ефект. Следвайте профилите на Nautica Studio за още архитектурни решения и интериорни съвети.